Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн, където ви предстоят две неща. Първото нещо, което ще направим с скутери срещу самолети, а второто нещо ще бъде състезание с колички на дистанционно. Преди да започнем да ви напомня, че ако искате още GTA 5 онлайн, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате като си включите и камбанката, за да получавате известия когато качвам видеа. И тази вечер съм на живо от 20:00, така че линк към стрима ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Първо, ние сме с скутерите. Кой ще взема аз? Оранжевия, окей. Потегляме! Пичовете с самолетите са ето там. Нека видим как ще се справим. Уууу, идват! Хайде! Потегляй! Кой първо да блъсна? Я да видя. Ах! Наби спирачки, не че щях да го отнеса. Добре. Сега вече трябва да бъда внимателен. Ето тук има двамца, които аз си харесах. Крадеца! Ох, този път ще взема синият скутер. Бип-бип-бип-бип. Това няма да помогне. Така. Оле-ле. Трябва да се пази от тези приятели, те са откачени. О! Абе, защо ме пластават? Не! Еха! Окей. Това ми хареса. Поне оцелях. Оу, това е крадеца, майка! Монстра се самоуби! Ей, нуп! Ей, нуп! Опа-да! Само крадеца остана и той се самоуби. Какво да кажа? Некъде така и тук и тъй. Колко правиш мое тук и тъй. Нупчета. Нупчета, това беше твърде изи. Ох, докато потегля, слънцето ще се скрие. Крадеца! Специално за крадеца. Как му сипах, оу, с крилото и свърхме го буклука. Я да видим какво имаме тук. Я да видим какво имаме. Ау! Не, пропуснах. Къде отиде този? Къде си бе, приятел? Ето го, ето го. Мой си! Хи-хи-хи-хи. Това беше много добро, алахо. Оле-ле, мой ред е да ме изнасилват. Този път взех ли лаво. Я чакайте аз да се скрия от радара. Лестър! Чичко! Вдигни ми! $500! Този май си е вдигнал таксите. Потегляме! Този ме пропусна. Уу, крадеца! Той се самоуби. Радост за очите ми. Така. Хопаля. Ще мина отдолу. Оле-ле. Останахме само двама срещу четирима. Това не ми харесва. Ще бъде много трудно да стигна до края, защото има адски много време до тогава. Пътят е дълъг. Ах, монстъре, монстъре! Няма да ме убиеш! Така. Минавам нататък, оле-ле! Не знам как не паднах току-що. Бързо, бързо, бързо!
Газ! Газ! Ще успея ли да го мина този път? Нека видим. Останаха само двама монстъра и този приятел. Оле-ле. Оу! Как отскочих само. Тук трябва да изчакам. Хайде, бариера, Максе. Ами, добре. Значи ще те направя. Ох. Само монстъра остана жив. Той е пеша! Защото няма самолет. Оооо, сега ще го разбия. Елата ме бийте без смешници. Кой го казва? Сашо, ти ще го думна. Ох, това скутер, че няма душа. Защо? Карай бе! Оле-ле! Не може! Не, what? Спря! Леле, мале, хайде бе! Ужас! С 300 зора го изкачих. Леле! Ужас, ужас. Едвам, едвам. Бого, след малко те изпращам. О, сега се засилваме. И почти сме там. А всъщност какво има накрая? Чакайте да не изпадна. Опа, да. Това е изи. Но наистина много бавен скутер. Ау, монстърът уби моя човек. Монстър, защо го уби, бе? Пф, как се качих? What? Окей. Супер. Имаме RPG-та и имаме и хидра. Ей, сега ще ти тегля ножа. Приятелю, идвам за теб. Чакайте, или ти ще дойдеш. Ела, ела, при мен, ела. Ела, приятелю. Оп, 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 оп. Къде си? Умира ли монстра? Умира. Газ. Мръсна газ към него. Чакайте, че не го виждам. Ох, колко ги мразя тия самолети, няма да си на представа. First person, моля. Някъде тук трябва да бъде. Умри. Умри. Къде си? Подминахте. Чакайте аз да не умра. Ето го! Ето го! С скутере! Ела бе! Ела бе, мой човек! Мъртъв си! Yes! Уху! Match winner! Оле-ле! Вали сняг! Брей, брей! Красота! Това е модното! Ох, това ще бъде обаче и трудно. Ами, газ до дупка! Нека видим какво ще направим. Леле! Леле-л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 еле! Ще бъде откачено състезание. Уху! Ох, тази перка! На косъм бях! Обърнах се, карах на две гуми. Все още карам на две гуми. Ох! Тук ми върза, признавам си. Но понякога и малко късмет е нужен. Оле-ле, добре, че не се хлъзга толкова много. И имаме буст! Уху! Не, количката ми, количката ми! Ох! Малка гадна количка. Някой изхвърча. И аз изхвърчах. Управлението е много трудно, особено когато летиш. С червена съм. Просто задницата е зелена. Ето. Ох, не мога да покажа в момента. Ето сега мога. Има отчасти червено. А, това е на тук. Лошо, лошо. Мале, как го минах, не знам. Състезанието е мега яко и не ме интересува на коя позиция ще завърша. Не, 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 не. Леко, леко, леко да не падна.
Тука ще умра очите ми! Не! Тези цветове! Ау, монстъра се респауна. Явно заради перките. Опаля! Опаля! Не, не, не ме изхвърляй! Супер, супер, жив съм! Така, първи съм монстъра лефна! Садърче малко! Защо така направим монстърен? Оле-ле! Голяма рампа с малка количка! Това ще бъде яко! Добре, че има буст, иначе нямаше как да имам скорост. Не, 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 не! Щях да изпадна. Гадно управление. Много рязко завива. Ще го преодолеем. Втора биколка. За жалост, повечето състезания са кратки и е задължително на две обиколки. Нищо. Това е готино. Хоп, хоп, хоп. Yes. Преминах го без да падна. Ето тук преди ми върза. И този път също. Имам доста сериозна преднина. И не трябва да се провалям. Кой е зад мен? Яков, окей. Предполагаме доста назад. Не го виждам. Хопала. Трябва да бъда внимателен с кацанията, защото количката отскача. Ето така. Не, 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 не. Чакай, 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 от тук ще мина. Бързо, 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 че се забавих. Опаля. Супер. На тази трава трябва да внимавам. Оле-ле. Този тунел изглежда толкова голям. Кацането беше перфектно. Мисля, че дори по-бързо ще я взема тази обиколка. Нека този път не ме удря перката. О, да! Прекрасно. Еми, ние сме почти готови. Не остана кой знае колко. И крадеца излезе. Останахме само трима човека. Защо се отказвате? Еха, тази обиколка я направих толкова добре. Еми, finish time, bitches! Уу! Мале, това състезание беше откачено. Все пак се надявам, че път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!